Премудрост. Лорди Твои свещено начало. По принцип икуменизъм идва от думата икумено, което означава вселена. И икуменизъм би трябвало да е нещо, което се отнася до вселената, т.е. до неща, които са всеобщи, които са обхващат целия населен свят с хора. Но в случая икуменизъм се назовава една ерес, която на практика вселенски иска да обедини всички заблуждения. Т.е. това е нещо, което на практика обединява чистата божествена истина с всички възможни човешки заблуди. Именно за това казваме, че това не просто е някаква обикновена заблуда или ерес, а това е все ерес. Тоест, икуменизма е нещото, което, представете си, как в течение на хиляди години едно злато непрестанно се пречиства и пречиства и в крайна краща това, което остава от него, то е някаква нечистота, някакъв отпадъчен такъв материал. Обаче в един момент някой казва, как така ще е отпадъчен материал, това е много хубаво и аз сега всичко да го лепим обратно. И така става, че същото нещо с икуменизма, тази истина, която мъчениците са давали живота си и в крайна краищата Бог ги е прославил тези мъченици, нашите 26 мъченици са прославени от Бога за това, че не са искали да се съединят с римокатолиците. В един момент обаче се казва, не, ще се обединяваме и то няма да се обединяваме в истината, ами просто ще става едно механично обединение. И това е проблема, че римокатолиците не искат те да се върнат към тази вяра, която е апостолската вяра, тази вяра, която е дал Христос и която 10 века тя е била една и съща и за православни, и за римокатолици. Тя нямала е разлика във вярата. В един момент обаче, след като те се отклоняват в един момент от вярата, приемат филиокве, приемат главенство на папата, даже непогрешимост, приемат и други ереси, изменят въобще на свещеното предание на църквата и в един момент нали, се чуват викове, дайте да се обединяваме. Как да се обединяваме, след като ние сме запазили вярата чиста и непроменена 2000 години, те се изменят на вярата и сега хоп, ще се обединяваме. Да, нека да се обединим, но нека те се върнат към тази вяра, която ни е дал Господ. А затова дали това, което казваме е вярно или не, свидетелство в края на кащата именно нашите 26 мъченици, но не само те. Но аз защо казвам за тях? Ами защото пред всеки ден ние се движиме и виждаме техния паметник. Точно този паметник, аз първо съм тръгнал към източните религии и нали, общо взето доста съм се заблуждавал в живота си, в моите млади години. Аз съм направил, би казал, едно духовно търсене, но в края на краща това търсене имаше успешен край, именно защото съм се стремил именно към истината и то с болка в сърце и съм плакал за това да намеря истината. Но ако човек няма действително такава жажда да намери истината, той би се заблудил. Защото и в Стария Завет пише, търсете ме и ще ме намерите, ако ме търсите от все сърце. Значи забележете за какво става дума. Ако ме търсите от все сърце, тогава ще ме намерите. Няма как ти с някаква така хладно сърце и с разум, който е към другите неща отправен и с мисъл, която в края на кащата е твърде разсеяна, и без да имаш такова искрено желание, огнено желание за истината, ти ще я намериш. И затова казвам, човек може да не се заблуди само в един единствен случай, ако той действително не търси от все сърце тази истина. Ме забележете какво казва Господ Исус Христос на юдеите. Истината ще ви направи свободни. И те му казват, ама как така, ние не сме били роби на никого. Но той им казва именно за тази истина, която от Бога идва, Божията истина, тя ни прави свободни. А до тогава човек се заблуждава и е в плен на своите страсти и на греховете. И това е най-важното, което трябва да помним, че няма Бог да ни остави, никога няма да ни остави, но пък и ние трябва да имаме стремеж към Него. Иначе ще се заблуждаваме. Ами, когато говорим за църквата, за съжаление сега има представители на тази църква, които говорят изопачено и за това явление, печално явление, говори още св. Апостол Павел, който казва, че между епископите и между презвитерите също ще има хора, които ще говорят изопачено и ще привличат след себе си ученици, които на практика Господ казва, ако слепец слепеца води, двамата ще падат в ямата. Значи, проблема е това, че автентичният глас на църквата не се чува вече. Тоест, той се чува, но се чува твърде слабо и не е толкова категоричен, както е бил в миналото, по времето на Вселенските събори, по времето на Великите Свети Отци. И това е именно проблема, който ни кара всъщност ние да говорим именно от името на църквата. Тази църква, която е именно стълб и крепил на истината.
Защо казваме за това, че има представители на църквата, които говорят едно, и други представители на църквата, които говорят друго? Защото проблема е, че най-високо поставени в момента представители на църквата, като патриарси, константинополски патриарси, те просто се вижда как изменят напреданието на църквата. Това, разбира се, не е нещо, което за пръв път се случва в 20 век. Нестори патриарх Константинополски, който е живял през 5 век, 420-30 година, той бил в край на краищата еретик. Монотелити са били доста патриарси. Даже на практика Свети Максим Изповедник, който е живял през 7 век, той не е бил в общение с нито един от съвременните нему патриарси. Иконоборци са били патриарси в края на краищата, константинополски патриарси. Римският папа, който е бил пръв между патриарсите, се оказал всъщност и водач на ерес. И той до сега е такъв. Мисълта ми е, че само по себе си названието патриарх или митрополит, тези високи названия, не дават обаче със себе си, не носят непогрешимост. Тоест, човек може и патриарх да е, и въпреки това да се заблуждава. И това е именно трагедията. Защото по силата на своя пост, той би трябвало да е най-високият учител и най-благодатният носител на истината. И когато именно такъв човек започне да говори изопачено, това е риска всъщност и за тези, които го следват, да се окажат всъщност страни от истината. Затова, когато ме питате сега църквата как говори за екуменизма, примерно нашата българска православна църква излезе от екуменическото движение, от Световния съвет на църквите през 1998 година, като излишно написа, че вижда неправда в този съвет на църквите, и това беше, слава Богу, едно изповедническо послание. Но заедно с това виждаме, че сега има митрополити, които продължават да ходят на екуменически срещи, възхваляват деятели на екуменизма, общо взето говорят, би казал, изопачено, абсолютно изопачено. За съжаление, в това отношение лош пример дава константинополски патриарх Бартоломей, който направо говори за това, че анатема вече няма върху римокатолиците, че ние отиваме към пълно евхаристийно общение, без да казва, че най-важното, че ние трябва да имаме общение в истината. В тази истина, която не остава Христос, която са не оставили светите апостоли, Свети Йоан Рилски Чудотворец какво казва на нашия български народ и на своите ученици? Казва: пазете вярата, която ни е дадена от апостолите и светите отци, пазете на изменна. С това му започва даже завета. Казва: преди всичко това ви съветвам. И не само това, много светци, свети Анатолий Оптински казва, че в нашето последно време да пазим вярата, това е най-важното нещо. Казва, дори без някакви други добродетели, само да пазим светата православна вяра и това ще ни бъде достатъчно за спасение. Представете си думите на Господа какво означават. Но син човечески, кога дойде, ще намери ли вяра на земята? Сега, като че ли всеки казва, аз съм вярващ, ето тези, които се наричат икуменисти, те казват, да, всички ще се обединиме. Да, обаче, защо тогава Господ казва, но син човечески, като дойде, ще намери ли вяра на земята? Коя вяра ще намери той? Коя вяра иска да намери? Той иска да намери тази вяра, която той е оставил. И разбирате ли как противоречието на тези, които наричат себе си икуменисти, искат да обхванат едва ли не целия свят с някаква обща вяра, и Господ, който казва, като дойде, ще намери ли вяра на земята? Това е именно вярата, която той е оставил. Това е вярата, която е произвела такива светци, като светите седмочисленици, свети Йоан Рилски Чудотворец, нашите мъченици, свети Георги, свети Димитрий. Това е вярата, която всъщност той е оставил и която се вижда, че тя ражда хора за вечността. Тя не просто ражда тук някакви явления, мимолетни, изчезващи бързо, някакви звезди на световната слава. Тя ражда хора за вечността и тази вяра трябва да пазим. Затова, когато питате как църквата говори, за съжаление, сега има хора, които все още формално принадлежат на църквата, но с душата си, с сърцето си, за съжаление, те показват със своите действия и слова, че не принадлежат истински. И това именно е проблема. И затова всъщност ни боли сърцето и се опитваме да кажем това, което са повтаряли светите отци. Само в църквата, православната църква е спасението. В всички останали общества, както и те да се наричат, няма спасение. От последните 30-40 години всъщност има една релативизация, като че ли има много истини. Да, обаче Господ ни е дал една истина. И това е Светия апостол Павел казва, един е Бог, една е вярата, едно е кръщението. И една е истината.
И нали, Господ даже казва и коя е истината. Аз съм. Аз съм пътя и истината и живота. Една. И той е личност. Личност, която е дала и съответното учение, и което е учение духоносно. Значи няма как човек да се обедини в нещо друго, освен в Христос, в самия Христос и това, което той е дал. Изводът е, че когато ни говорят за някакъв друг вид обединение, примерно те кръците могат да си имат също някакво обединение, или убийците, примерно някакъв синдикат на убийците, или пък нали, там има синдикати на занаячи, да не използваме тия най-грубите неща. Но в крайна сметка това не е спасително някакво обединение. Това е, да речем, има си своята стойност в съответния занаят или за, нали, до някъде може да помага за по-качествено извършване на техните услуги. Но когато говорим за глобални и основополагащи, фундаментални неща, като вярата, то тогава именно обединението трябва да е в Христос. Когато е извън Христос, то е фалшиво обединение. По същия начин, когато ти искаш да се обединиш с някой, но нямаш благословението на Бога, ти пак се обединяваш с Него. Ги има колко там и, нали, двойки, които живеят, нали, в общо взето, за съжение, то се нарича блудство и прелюбодейство, не се нарича брак. Значи трябва да го има това благословение от свещеник и съответно от църквата. Та, пак казвам, това е все едно будно съжителство. И това са го казвали всъщност светите отци и Господ сам го нарича такова обединение. Когато не е в Божията истина, а в нещо друго. Нарича го блудство и прелюбодейство. В Стария Завет, като четете първо книгата на пророк Езекииля, там той постоянно говори за това, че тези юдеи, които не са в него, те са блудници и прелюбодейци. Той направо го казва Господ много пъти. Идеята е, че ние искаме взаимно разбирателство, взаимна любов. Значи най-важното са тези думи. Любов, разбирателство, единство. Сами по себе си тези думи са много хубави. И те използват това нещо, че те са хубави. Те разбират, нали, как да представят едно нещо като истинско. Много хубави думи, но пак казвам, тези думи придобиват своята сила само когато са идват отгоре и са единство и разбирателство в истината, не в нещо друго. Затова пак казвам, това, което те не подчертават много е истината. Тази истина е важна, защото тя е Христос. И пак казвам, няма нищо по-хубаво действително да живеем в мир, да живеем в разбирателство, но все пак трябва да знаем, че мъчениците, когато си дали живота, за да пазят някаква вяра, тези мъченици, в край на краищата, Бог ги е прослал именно заради това, че те са му били верни на Него. Не на някакви изкривени представи за единство, а те са му били верни на Него. Единствения, който ни дава живот, дава ние светлина. Какво означава власт, която е дадена на патриарх или митрополит или така нататък? По принцип има апостолско приемство. Още Господ Исус Христос е дал на апостолите власт да връзват и развъзват. Това, което е, казва Той, е вързано на земята, да бъде вързано на небето. И това, което е свързано на земята, да бъде свързано на небето. Значи това е една власт, която много трудно може да се възприеме така чисто по разумен начин, интелектуален начин, но това е една реална власт, да връзваш и да развързваш. Апостолите дават тази власт на епископите и на свещениците. Оттам нататък това е именно това приемство, което съществува в Православната църква до наши дни. И до наши дни, в крайна сметка, всеки свещеник в Таинството изповед, нали, вие като чуете, както човек, нали, примерно телесно може да се така да почувства себе си, че, нали, има прах по него и така нататък. По същия начин обаче трябва да чувстваме духовната мърсотия. Когато той почувства тази духовна мърсотия, той може да отиде при свещеника и да каже: „Отче, има нужда от изповед.“ Какво означава тази изповед? Тя се нарича второ кръщение даже. Изповедта е, когато човек, чувствайки първо, че някой обидил, там оскърбил, какво ли не е извършил, нали, всякакви грехове, всеки си има някакви страсти, които така не се е пребърл с тях, но именно заради тази власт на свещеници да връзват и да развръзват, свещеника има право да от името на Господа да го очисти и да го освободи от тези грехове. Има такъв случай в Русия, когато една жена казва: „Ама аз се изповядвам пред Господ, за какво ми е свещеник да хода, няма нужда.“ А брат е и ромонах в Оптина пустиня. И той казва: „Абе, Господ ти е дал тази власт на свещениците, не на празно. Нали, то е хубаво, че се изповядваш пред Господа, но Господ не на празно е оставил тази власт на епископи и на свещеници. Отиди да се изповядаш.“ Тя не го послушва дълги години. Накрая, малко преди смъртта си, тя вижда един сън, как в сърцето й се гнездат големи змейове и малки змийчета. И така, в съня тя вижда, че когато изповяда нещо пред свещеника, змията излиза, маха си. И голямата змия,
също се маха и малкото змиче, въобще всичко каквото изповядва, се маха от сърцето й. Ето това е властта на свещеника, да връзва и да развръзва. И разбира се, патриарха, всъщност това е една исторически обословила се фигура, защото първо са били само епископи. После обаче се вижда, че в такива империи като Византийската или пък някои престоли, които имат по-голяма важност, именно те се наричат патриарси, т.е. те са начало на отците. Патри означава и патер, означава отец. Арх означава началник на отците. Значи патриарха е един вид епископ, той пак е епископ, той няма по-голяма власт от епископа, но който има чисто административно по-голяма власт от другите епископи. Нали, това е чисто административно, иначе той е пак епископ. Сега, вие казвате как да гледаме на тази власт. Тя е дадена от Бога. Тя е дадена от Бога, но когато човек злоупотреби с тази власт, която му е дадена от Бога, той става два пъти, не два пъти, много пъти по-отговорен. Защото той има, какво е казал Господ, на който малко е дадено, малко ще се иска. Значи ти от един селен, дето там в полето си оре воловете, нали, няма да искаш кой знае какви той да, нали, неща, и като добродетели, и като нали, вече там да просвещава хората и така. Ама от един патриарх може да поискаш много. Защото Бог му е дал такава власт, че той има досег до епископи, до митрополити, до други църкви, до свещеници, до хора. Значи той отговаря всъщност за много хиляди, милиони души. И значи от него много ще се иска. Именно затова казвам, че патриарха, нали, като епископ, той има огромна власт. Огромна власт, но той отговаря за тази власт. Някой път хората напразно осъждат, примерно митрополита там, видели го чрез часовник там скъп или с някаква скъпа кола. Те имат право да го осъждат, ако той им проповядва неправилно учение. Тогава те биха били напълно прави да кажат, къде ни водиш, отче? Или владико, къде ни водите? Вие ни водите към пропаст. Значи ние всички ще умрем в тази пропаст. Тогава те имат право не само да недоволстват и да изобличават, те имат право просто да кажат, стоп, не искаме в пропаста, искаме да се спасим, искаме в вечността да отидем. Та именно затова казвам, патриарха, нали, като епископ, притежава огромна власт, но за тази власт той притежава огромна отговорност. И когато, нали, това го казва пак нашия архиепископ Серафим Соболев, Чудотворец, той казва, че имаме пълно право да не се съгласим с патриарха или съответния синод, ако те грешат по основни въпроси на вярата. Имаме право. И не само имаме право, трябва и да го направим, защото иначе къде отиваме? И това е много важно. Да разберем, че ние следваме апостолите, светите отци. Следваме ги, а ще следваме нашите патриарси, когато те също ни водят по техния път. Когато те скривнат вече към някъде другаде, казваме, съжаляваме, ние си имаме, нали, имаме писанието, имаме светите отци, имаме Вселенските събори, имаме православната вяра. Вие ако ни водите извън православната вяра, не сте ни водачи. Аз бих казал, че той е неизбежен поради стремежа на човек да търси истината там, където тя не е. Знаете ли, по време на Седмия Вселенски събор се казва, че ако истината е намерена и някой търси още нещо, той търси лъжата. Много ясно и кратко е казано. Ако истината вече е дадена и тя е намерена и някой продължава да търси още нещо, той търси лъжата. И за съжаление, именно ето патриарх Бартоломей и папа Франциск, даже в своята последна декларация, която аз съм разгледал през 2014 година, те казват, заедно ще търсиме истината. Еми тя истината е дадена, каква истина ще търсите още? Еми тя е дадена истината, просто явно, че не сте я приели. И въпросът е, това, което ми казвате, е доста глобално. Примерно иеромонах Серафим Роуз казва, че всъщност тази истина, която те продължават да търсят такива хора, които явно не са я намерили, те всъщност търсят религията на антихриста. Антихрист какво означава? Антихрист означава вместо Христос. Някои напразно казват, това означава, че антихрист означава против. Анти, нали? Значи против. Не. Анти означава вместо. Анти означава вместо, т.е. той отива вместо Христос и всъщност именно като Бог той ще иска поклонение към себе си и разбира се, както там индуистите очакват своите въплатени божества, в мюсюлманството също има един клон, който очаква да дойде там техния Махди. Общо взето така ще стане, че юдеите очакват, разбира се, своя лъжлив месия, след като не са приели истинския. Тоест така ще се получи, че заради този стремеж към обединяване на вярванията и то на погрешните вярвания, ще се окаже, че всъщност антихриста ще намери една благодатна почва. А тази благодатна почва ще намери още по-благоприятна среда и в това, че хората вече повече ги интересува икономическото, материалното. Те толкова не са запознати нито с римокатолицизъм, нито с православие, нито с протестанство, ако са християни.
Примерно, говориш му на човек, ама не, нали, има разлика, така нататък. Той казва, не, не, аз не виждам никаква разлика. Ами това е както на един специалист по, примерно, автомобилни машини. Ти му казваш, ето ти един Трабант, един Мерцедес. Ами те са еднакви, коли, върват си. Да, ма специалистът ще каже, те са, нали, коли, автомобили са, обаче има огромна разлика между едното и другото. Същата работа с човек, който се занимава с нещо. Значи, хората, които са занимавали, така да се каже, с вярата, това са най-напред светиите. Те са живели, те всеки ден живеят във връзка с Бога. И след като те така, но, до кръв, дето се казва, са готови да защитават Светата православна вяра и Светата православна църква и са го правили, не само са били готови. И след като те така са защитавали именно православната вяра, то как ние да кажем, ама те всички религии са еднакви? То няма значение, вяра в Бога. Един. Хубаво, обаче има разлика в това как вярваш в Бога. Защо Господ казва, Господ Исус Христос казва, никой не дохожда при Отца освен чрез мен. Никой не дохожда при Отца освен чрез мен. Защо? Защото с Неговото възкресение Той побеждава смъртта. Ние сега отиваме на Пасха, запарваме си една свещ и си тръгваме вече доволни, че всичко е наред, нали? Ние сме почели Христос. Ние го почитаме Христос и най-вече с разбиране на това какво Той е направил за нас. А Той е направил това, че е победил смъртта и ние, когато се кръщаваме, ние също побеждаваме смъртта чрез Него. Защо? Защото се казва, че тези, които в Христа се кръстиха, в Христа се облякоха. Тоест, ние се обличаме в този, който е победил смъртта. Няма друга религия, която казва, ние победихме смъртта. Ами питайте ги там в Индия, нали, там за прераждане, които говорят, или будисти в Китай, къде ли не. Аз самия също съм се занимавал преди да стана християнин с тия неща. Значи при тях има едно постоянно прераждане, нали, там смяна на телата и така нататък. Тоест, те, даже като чуят за християнство, те не могат да осъзнаят какво е направил Христос. За тях той е един нравствен учител. Учител по нещо добро, той е дошъл, казал на хората да се обичат, казал това, казал това. Обаче те не разбират какво действително е направил Христос. Те затова не са и станали християни. Защото той, пак казвам, побеждава смъртта. След като ние сме се облекли в Христос, за нас вече смъртта не е страшна. Тези, които са умрели, ето като свети Йоан Рилски или някои велики свети, или доли обикновени християни, които аз, нали, съм познавал, те отиват в вечността. Те отиват в вечността и там, разбира се, в тази вечност, която е блажена, където няма ни печал, ни въздишка, ни сълзи. Там действително е едно нещо, което е извън думите. Това е нещо, което не може да се опише. И именно това ни предлага Христос. Вход в небесното вечно царство. А пък всички други неща, които проповядват нещо различно, Христос, не случайно Господ казва. Аз съм пътят, истината, живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Това трябва да го разберем, че няма път към вечността, освен чрез Христос. Болката ме накара. Болката за това, че хора, които са призвани да бъдат учители, които ние би трябвало да уважаваме за това, че Господ ги е направил учители, всъщност те изменят на своето високо призвание и те повеждат хората към една лъжа и към една неистина. И когато видиш това нещо, ти не можеш да останеш безразличен. Ти не можеш да кажеш, нали, тяхна си работа, ние. Ние трябва да се обичаме един друг. А какво означава да се обичаме един друг? Означава, че когато някой от нас е тръгнал по пътя към пропаста, ти не просто да кажеш, нали, ние сме толерантни, нали, той толерантно нека да си заблуждава, нека да се погуби, аз, нали, съм толерантен към неговата заблуда. Към самия човек трябва да сме толерантни. Към самия човек не само трябва да сме толерантни, трябва да го обичаме. И щом ще го обичаме, ще му кажем, това е пропаст, спри. Не отивай и не повеждай пък още по-лошото, което е, ако човек сам се заблуждава, да речем, нали, той е направил своя избор, не може да го спреш. Но ако той вече има сана на учител, той просто тръгва към една пропаст, към която води хиляди и милиони души след себе си. И това ме накара да напиша тази книга. Това е един знак спри. Спри пропаст. Нали, това е моята книга. На практика обяснявам и защо е пропаст и какво са правили светите отци. Така че това, което ме накара да напиша тази книга, е преди всичко болката от това, което виждам, състраданието към тези, които ще бъдат заблудени. И пак казвам, тази книга е един знак стоп, пропаст. Който вече не го прочете този знак или който не иска да го види, рискува да отиде в пропаста.
Знаете ли, не е само на водачите на християните, защото ние към водачите на християните сме писали писма и, нали, аз говоря като светогорски монах в момента, защото няколко пъти сме писали писма до светия Кинотиса, пък Кинотиса е писал пък писмо до патриарх Вартоломей, да речем, в частност, защото той е, нали, ние сме под негова юрисдикция. И сме писали писма, в които изразяваме несъгласие, изразяваме не само несъгласие, а огорчение от това, което виждаме пред очите ни да се случва. Изобличавали сме действия, които той е вършил и които не отговарят на свещеното предание, обаче резултат няма. По-скоро от това не е толкова насочено към водачите на църквата, колкото към тези, които биха последвали такива водачи. Защото водача, като видя, че той си запушил ушите и не ще да следва гласа на светите отци, то в един момент, нали, и светия апостол Павел казва, нали, страни от еретик, след като го посъветваш еднъж или дваш. Тоест, ти нямаш, сега като видя, че човека е тръгнал на някъде, ти не можеш непрекъснато да му кажеш спри, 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 то явно е, че той си избрал своя път. Ние, тази книга е по-скоро насочена към тези, които все още не са се добре ориентирали и които така биха склонни именно заради авторитета все пак на тези учители да ги последват в тяхния погрешен път, така че той е по-скоро написан към обикновените хора, обикновените вярващи, които, нали, дай Боже, така, именно да следват светите отци, а не съвремени модернисти. И именно затова е тази книга. В крайна краищата, тя е едно предупреждение към обикновения човек. А вече, за съжаление, аз имам чувството, че тези учители, за които говорим, водачите на църквата, имам чувството, че те нарочно водят паството към един крив път, защото те не може да се каже, че са невежи, че не познават историята, че не познават учението на светите отци. Просто явно те са направили някакъв друг избор. И вече за избора си, който те са направили, те носят отговорност и пред Бога, и пред хората, които ги следват. И аз това, което пиша, аз не го пиша от себе си. Аз затова и твърдо искам да го защита, защото това, което пиша, аз го пиша именно като едно описание на пътя на светите отци, тези, които са истинските водачи, не просто съвремени водачи в църквата, а вечните водачи в църквата, тези, които Бог е поставил като примери, като пътеводни звезди. Това е техния пример и аз тях искам да следвам. А къде ще ни завъдат съвременните водачи, след като те не го следват този път, вече те си отговарят. Ами, тя се засяга съвсем малко, защото тя самата е продукт, тя е плод на именно икуменическата ерес. Ами, знаете ли, Господ казва един много ясен критерий, доброто дърво дава добри плодове, лошото дърво дава лоши плодове. Сега този, който е въвел, да речем, вие попитахте за новия календар, Мелети Метаксакис пръв го въвежда, масон, 33-та степен, Константинополски патриарх. И той казва, че това, нали, той го прави това нещо, за може Божиите църкви, като той под Божи църкви разбира и еретическите общности, да се обединяват. Веднага след като той прави това нещо и след като и гръцката поместна църква приема новия календар, веднага възникват множество разколи, започва едно всеобщо брожение. Общо взето то не е спряло и досега. И досега на Света гора могат да се срещат много монаси, които открито недоволстват и не само, че недоволстват, те казват какъв е плодът на новия календар, до какво добро той доведе. Доведе до това, че много хора, и то достойни, примерно архимандрит Серафим Алексиев, архимандрит Сергий Азаджиев от Българската православна църква, за които има доста свидетелства, че даже са прозорливи, ами те изразяват също своето категорично несъгласие с тази календарна реформа, която в Българската църква се случва в 1968 година. И в крайна краищата те стигат дори до това, че през 1983 година прекъсват общение с Българската православна църква, въз основа именно на това, че те не са съгласни с, и най-вече с мотива, с който този календар е въведен. Защото какво се казва в решението на синода тогава? Казва, това отговаря на икуменическите стремежи на църквата.
Може ли да се каже такова нещо? Това е едно абсолютно противоречие. Църквата никога не е имала икуменически стремежи. Никога, никога. И когато човек каже, че църквата има икуменически стремежи, той просто потъпква истината. Това не е вярно. Църквата има стремеж само да пази истината. Тя е стълб и крепил на истината. Тя няма стремеж да се обединява с лъжата. Какво означава, че църквата е имала икуменически стремежи? Именно това е дървото, което ражда и съответния плод. Тоест, икуменизма ражда плода на новия календар. И какъв е плода? Както казва архиепископ Серафим Соболев, знаете го, чудотвореца, който е в Руската църква, той казва, новия стил е довел само до смутове. И оттам си правете сметка дали то е нещо добро и дали въобще някой може да тръгне да го защитава. Сега има разни защитници на новия стил, които казват, ама астрономически, почват нали, разни доводи, такива да ги измислят, да ги смучат от ръцете си. Значи веднага човек трябва да се запита, кой го въвежда новия стил и с каква цел го въвежда. И оттам нататък ще си прави сметката, той е правилен или не. Ами аз ще ви кажа за едно чудо, което съвсем скоро е станало, преди 4-5 години. Той, дядо игумен Авросий ме го е разказал няколко пъти и това сме го описвали в наши календари. За това, че една жена от Шумен е така постъпила в болница с тежко заболяване. Даже лекарите са, общо взето, така са обесърчили, защото са казали тежко положение. Но се явява пред Света Богородица, това го разказва свещеник Красимир Капитанов от Шумен. Явявай се пред Света Богородица и казва, не скърби, нали, ти след 3 дни точно на Светия на Рилски ще оздравееш. И тя действително оживява след 3 дни. И когато нали, иска да разбере точно каква дата, да, Светия на Рилски е, ама по стар стил. По стар стил. Въпреки, че знае, че Българската поместна църква следва новия календар, но пред Света Богородица очевидно не съобразява с това какъв стил следва Българската поместна църква. Тя казва това, което е истината. А истината е, че стария стил отговаря на в крайна краищата на богослужебното устройство на църквата. Ами как така християните, които дълго време свещено предание, знаете, говори, че има петрови пости. Ами добре, как става така, че една година има петрови пости, друга година няма петрови пости? И как така са тия петрови пости, ту ги има, ту ги няма? Това нормално ли е според вас? Ами ясно е, че новия стил създава такова объркване и противоречи въобще на здравия разум. В крайна краща, ние православните християни, може ли Руската църква, нали, Рождество Христово празнува на 7 януари, Българската църква на 25 декември. И сега идва някой руснак тук и какво вижда? Хоп, свършил поста на Рождественски, всички веселят се, радват се. Ние имаме една вяра с руснаците, имаме една вяра с сърбите, имаме една вяра с грузинците. В Йерусалимската патриаршия също пазва стара стил. Може ли по такъв безобразен начин да се разделяме въз основа на календара? Може ли? Къде е логиката за това нещо? Именно за това казвам. Плода на екуменизма е показал, че е отровен. Един от плодовете на екуменизма е календара. Защо не се поправи тази грешка? Ето, да речем, 68-ма година, някой може да каже, ами да, комунистите натиснаха там тогавашните водачи на църквата, те се огънаха и приеха нали, новия календар. Добре, сега няма комунизъм. Какво пречи да се поправи една грешка? Ето, Полската църква го направи това нещо. Полската църква беше приела новия стил и сега, само преди няколко месеца, са се събрали пак и са решили, че те се връщат към стария стил. Събрали са се и са казали, да, както една грешка може да се направи, така може и да се поправи. Мисълта ми е, че явно няма решимост за това нещо, защото какъв друг отговор да търсим? Себе си да се оправдаят, за да може да се чуе и каже наистина. Да, има. Има. Значи това преди всичко важи за страните, които са били под така наречения социалистически начин на управление. Тоест тогава се използвали излизането на нашите църковни водачи на Запад като един вид свидетелство. Вижте, църквата е свободна, няма никакви проблеми. И това всъщност са били по-скоро като някакъв вид агитатори, скрити агитатори на това, че има тук свобода на религиозния живот, няма никакви проблеми и като даже вид разузнавачи, защото се оказва, че тези, които са излизали, повечето са били даже агенти на държавна сигурност, независимо дали са били просто богослови или са били вече с някакъв сан, митрополити, епископ
групи. Оказва се, че повечето действително са били агенти на държавна сигурност, т.е. те провеждат една политика на тогавашното управление, което явно, че нямало нищо общо с църквата. Това е било едно атеистично управление, което и какви са му плодовете, в крайна краищата, нарушаващи целостта на църквата, нарушаващи целостта на нейното учение. Да, може да се каже, че едни и същи гласове се чуват и от гласовете на, от устата на политици, и от така словата на църковни водачи. И те се говорят за глобално единение, за глобализъм. И в църковния термин това е екуменизъм. Значи ето глобализма, който е на политическо ниво, всъщност като църковен термин може да се каже, че е екуменизъм. Са, глобализма, разбира се, има някои свои положителни неща, които се изтъкват, обаче едно от най-лошите неща е, че на практика се получава една сива маса, която е лесно може да бъде манипулирана. И това е именно проблема. Защото ти, когато искаш всичко да удекновиш, да го направиш тук ли четворки, нали, точно както песента там на Pink Floyd за стената, ти на практика създаваш едно общество, което в един момент, когато застане силен лидер, както е имал такива примери от миналото, но този лидер, който се очаква именно т.е. антихриста, той ще има и окултни способности. Аз за своята книга за Дънов и Ванга, като ги наричам пророци и претечи на антихриста, примерно Дънов е бил именно точно в прекия смисъл на думата претеча на антихриста, защото той има и окултни способности. Той има много силна хипнотична такава, и то доказано хипнотична сила да въздейства върху хората. Но такива водачи като Хитлер, като Сталин, значи те също са имали общо взето и огромна, разбира се, като човешки лидери, те са имали способности, но може би до някъде са имали именно силно излъчване. При антихриста това излъчване ще бъде подсилено от това, което четем в Библията, че Сатаната ще му даде властта си. Част от властта си, разбира се. И именно с тази сатанинска власт той ще може да управлява едно общество, което именно целта на това общество е да не бъде твърде разнородно. Да има горе-долу една религия. Аз затова казвам, че в един момент се вижда как политици и църковници, и то за съжаление включително и някои православни такива, или поне наричащи себе си православни, в крайна краща отиват именно към това едно общество на антихриста и религия на антихриста съответно. Тоест, да, въпросът ви е много така основателен, че се вижда именно как се подготвя това общество, което в крайна краща ще приеме вместо истинския Бог, ще приеме едно фалшиво божество. Това е човек, разбира се, който иска да седне на мястото на Бога. Ами вижте как всичко отива към обединение. Първо беше Европейски съюз, сега към този Европейски съюз иска да влизат още страни. Той Европейски съюз обаче в себе си няма нищо християнско, почва да рекламира гей бракове, почва да рекламира закони, които нямат нищо общо с християнство. Става на практика един масов разврат в това общество. Семейството като такова почва да изчезва. На практика истинско християнско семейство аз все по-рядко виждам, много рядко има. Много рядко има християнско семейство. Въпрос е на къде ни води това нещо. Знае се, че примерно по време на турското робство, това, което на практика е успяло да ни задържи като нация, да ни запази като нация, това е християнското семейство, защото дори свещениците да не са били кой знае колко образовани, даже на практика те в много случаи са били неграмотни, не са могли да четат и да пишат. Но заради това, че все пак е имал тези основни християнски и Божии заповеди са били в сърцето на хората. Имал това семейство, т.е. бащата и майката учат синовете си за това какво е християнство. Все пак 500 години, забележете, това е един огромен период от време. 500 години не са били асимилирани от фанатичните ислямски нашественици и поробители. 500 години. А сега виждате колко бързо се огъваме пред всякакви такива. Те ти казват Европейска съюз това, Европейска съюз онова, ех ви гей бракове, гласувайте сега, ето ви, правиме сега гей парад. И нали, ти казваш, почва малко по малко да се помива съзнанието. Ти нали чувстваш, че това не е редно. Има хора, които протестират, но техният глас, вижте как все по-малко и по-малко биват усмивани, биват наричани с презрителни имена, даже ще бъдат съдени, даже може би в един момент като хомофоби. Значи, не че християнството няма да приеме някой хомосексуалист, който се кае. Напротив,
Той го призовава към покаяние. Обаче, когато ти утвърждаваш някаква порочна страст и казваш, а това е нормално, това е вече греха. Когато ти някаква страст, казваш, тя е нещо нормално. Не е нормално, напротив. Това е нещо, с което трябва всеки човек да се бори. И именно затова казвам, не са хомофоби тези, които са против тези гей паради. Напротив, те искат една болест, ако може да бъде излекувана. Ако може този човек действително да се пребори с нея, може да е мъчителна борбата му, но това е борбата му в крайна краща за вечен живот. И трябва да му се подаде ръка на такъв човек, а не да се то утвърждава, че а, виждате ли, това нормално. Еми не е нормално. Не е нормално. То едно време затова затвора са отивали. Вечера сега, съвършена, свята, мирна и безгрешна. Православието е трън в техните очи дотолкова, доколкото би, то би запазил своята претенция, че това е божественото откровение и учение неизменно. Когато човек е убеден, че това е така, пък разбира се, всеки, който живее църковен живот и който се опитва да бъде близко до Бога и Бог да е в сърцето му, той го разбира това. Той не просто го знае, той го усеща с цялото сърце и душа. Когато православните хора, обаче говоря за истински православните хора, го разбират това нещо, то те биха били действително трън. Защо? Защото когато се опитват именно така да ти промиват съзнанието, да ти кажат, примерно, гей браковете са добро, това е добро, онова е добро, разврата е добро, да не живееш в семейство е нормално. Когато православния познава своята вяра и познава нравствените изисквания на православната вяра, той се оказва като един камък, който не може да бъде лесно разрушен, не може да бъде лесно отхвърлен. И в крайна краща това е като даже бих казал една скала, която независимо колко силно се опитваш да пробиеш отдолу, отгоре, ветрове, бури, някак си стои си и то не се помръдва, защото основата е Христос. Основата е нещо твърдо. Затова казвам, православието е един трън, доколкото православните биха осъзнавали силата на своята вяра. Сила, която идва отгоре. Тя не идва от собствени някакви качества. Никой от нас няма претенциите, че той е по-умен или по-така някакви качества има повече от останалите хора, но има претенцията, че вярата, която той изповядва, идва от Бога. Това е претенцията, която ние православните имаме. Имаме претенцията, че това, което ние защитаваме, е божественото учение, което не е променено. Това е нашата претенция. Не сме съгласни да си променим вярата. Даже не случайно св. апостол Павел казва, ако ние или някой друг ви благовестява нещо друго, отколкото ние ви благовестихме, анатема да бъде. Значи това, което са благовестили апостолите, е непроменимо. Ако някой друг иска нещо друго да ви каже, с него надалеч, анатема, казва той, значи отлъчен. Ето това е нашата сила. Нашата сила е, че ние не искаме да променяме това, което Бог ни е дал. И забележете как историята се повтаря. Какво намира Христос, като идва на земята? Намира три главни такива секти иудейски. Фарисей, Садукей, Есей. Всяка от тях може да се каже, че по някакъв начин е изгубила истинското откровение на пророците и на Моисеевото петокнижие. Всяка от тях. Фарисеите, концентрирайки се върху буквално разбиране на закона, губейки духа на закона, Садукеите, които изменили и дори вече и буквата, като вече направо някои учения ги променят, и есеи, които стремейки се да западат само духа на Моисеевото петокнижие, вече пък поради всякакво пренебрежение вече към това, което е написано, те губят и духа. И духа губят на закона, който Бог е дал чрез пророците, чрез Моисей. Мисълта ми е, че правейки едно сравнение с това какво става в момента, ето, да речем, Моисей и пророците остават някакво учение, и то Бого откровено учение, на старозаветните евреи. Вижда се обаче, че човешкият разум е склонен да променя нещата, да ги натъкмява според свой вкус. Тези, които считат себе си за лидери, те, бидейки силни личности, не искат те да се съобразяват с закона, ами те го правят закона и до някъде го изменят. И това, което е заварил Христос, е било едно изменение на това, което всъщност трябвало да бъде. Това, което Христос е оставил, нали, се пази. В един момент това ето пак идват такива силни лидери. Папи, патриарси, именно всъщност те са в повечето случаи, те са били носители на погрешни идеи. И в крайна краищата сега, когато ето 2000 години след Христа, ние виждаме, че има римокатолицизъм, има протестантство, което пък още по-отклонено учение, още повече се отклоняват от римокатолиците, и православни, които вече почват да губят чувството за това къде е солта на земята, солта на истинското учение. Че това именно е православното учение.
И виждате ли как се повтарят нещата в историята? Както старозаветните юдеи губят това, което им е дадено от Бога, така и сега, за съжаление, православните почват да губят това, което те имат. И това е трагедията. Нали, вие питахте какво ме е накарало да напиша тази книга. Ами аз искам това е отново да осъзнаваме какво имаме. Имаме най-важното, имаме истината. Да я пазим. Ами аз бих искал да кажа за всички тези, които милеят за истината. Защото ако човек милее за истината, той би желал по-добре да се запознае с нея. Сега, ако той действително милее за истината, дори без да ми чете книгата, той пак би стигнал до нея. Защо? Защото Господ го води, Господ го просвещава. И нали, това става и чрез молитва, когато човек се моли, когато ти действително си така чедо, истинско чедо на Господа, той няма да те остави. Но все пак, светите отци виждаме, че когато се е появил някакво заблуждение, те са реагирали. Те са се запознавали с това заблуждение. Колкото и да е неприятно да влизаш някаква отровна вода, но влизаш. Сега, какво да правиш, за да спреш нали, някой друг да не влезе и вече път да се удави. Затова те са се запознавали с това заблуждение и са писали съответните послания, които казват не, това не е правилно, затова там не отивайте. По същия начин аз виждам, че нещо не е правилно, не отговарям на свещеното предание на църквата и казвам, спрете, нали, това е опасно, ако отидете там, има риск голям да се загубите душите. Това е целта на книгата, е, нали, пак казвам, едно предупреждение, да не се отива в опасни води, дето може да се погубим. Аз се дадах на майка ми също да я прочете, като един вид така православен християн, който се интересува от тази тематика. И тя ми каза, ами малко, вика, трудно, някои неща трудно ги разбирам, нали, трябва да се замислям, ами няма как... Нали, книга, която все пак се стреми да задълбочено да изясни някои неща, няма как тя да се чете твърде лесно и твърде бързо. Мисълта ми е, че има някакъв минимум от познания, който хората трябва да придобият. За съжаление, също много хора не знаят какво означава спасение или какво означава Божия благодат. Ами, това са такива основоположни понятия, които човек все пак трябва, нали, действително да се запознае с какво означава да спасим душата си или какво означава да се кръстим. Ето, много хора отиват да се кръщават, но не знаят какво означава кръщение. А кръщението е именно това, което ви казах. Това е обличане в Христос, който единственият, който появил смъртта, значи това е обличане в безсмъртие. И нали, св. Григорий Богослов казва, че това е също и като едно малко огънче, което в зависимост от нашия живот може да стане като голям огън и да охване човека, както е при светиите, или пък ако живеем греховен живот, то може и да загасне. Но мисълта ми е, че хора примерно отиват, кръщават се, викат, дай ми то документ, че ми трябва там да кандидатствам. Това е какво кръщение. Едно време е имало от 6 месеца до 3 години катехизационен процес, т.е. ти обясняваш на човека какво е вярата в Христос. Сега го няма това нещо. И свещениците, за съжаление, повечето не го изискват. А пък ти трябва да му обясниш на човека какво означава кръщение. Че това е всъщност обличане в безсмъртния Христос. Този, който е победил смъртта. Няма как ти да победиш смъртта без Христос, без да се обличеш в Него. И това обличане, разбира се, не само кръщението, то продължава целия живот. Но мисълта ми е, че това са основни неща, които трябва да се знаят, а пък не се знаят. И няма как такава книга да се чете, нали, като любовен роман или като... Няма как, просто има и период на така замисляне и размещение. Какво означава назидателна? Значи, по принцип, тя е книга, в която човек сам трябва да си направи извода как да постъпи. В крайна краища, това е един избор. Аз казвам, ето така са поставили светите отци, пък вие си правете сметката как вие да постъпите. Назиданието, защо да се използва тази дума, истинския, единственият, който всъщност има право от сърце, не от сърце, не как да го кажа, по същество да назидава, това е нашия Господ Исус Христос. Той е вече това, което е написал и което ни е заповядал да направим и което е повече от назидание, той е получение и светлина. Това е Светата Библия. Светите отци също заради своя свети живот също, нали, пишат назидателни книги, защото те са изпълнили и са нали, в голяма степен са преодолели страстите и са така стигнали до една голяма степен на съвършенство. Те имат също право да пишат назидателни книги. Аз би казал, че бидейки на много по жалко и ниско ниво от тях, аз просто пиша една книга, която е предупредителна. О избавени и пленени и обратях наших во службах служих и у всех служащих и служивших во светен храм и семце. И ще молим ся, уеже сохранити се градусе му и святому храму се му.
и всякому граду и стране, от глада, губителства, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников и междуусобния брани. Боже милостиво и благоветливо бити, благому и человеколюбивому Богу нашему, отвратите всяки гнев на ни движими и избавите ни от належащего и праведного своего прещения и помилувати ни. И ще молимся и уеже услышати Господу Богу глас моления нас грешни и помилувати нас. Услыши ни Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сушни в море далече, и милостив, милостив, буди владико гресех наших, и помилуй ни, милостив, Бой человеколюбец, Бог и си, и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно и во веки веков. Dialogue is part and parcel of the Church's identity and every Christian's vocation. Indeed, dialogue is the mother tongue of the ecumenical patriarchate. The patriarch knows very well that working for the reconciliation and unity of all Christians is a fundamental expression of obedience and faithfulness to Christ's exhortation that his disciples may all be one. Ecumenical Patriarch Bartholomew has proved a passionate advocate for unity with other Christian churches, often paying a heavy price for his convictions. He believes that Orthodoxy must be in constant dialogue with the world, otherwise it will be reduced to surviving on the margins of history. His training at Halki Theological School and his studies in Munich, Geneva, and Rome prepared him for the ecumenical outreach that shaped his mindset and ministry. He was a long-standing member of the Central and Executive Committees of the World Council of Churches, participating in three of its General Assemblies from 1968 to 1991. As a young student, the Patriarch attended the Second Vatican Council. He witnessed the groundbreaking initiatives of Patriarch Athenagoras to revive the dialogue of love between the two churches, separated since the 11th century. And it was the Patriarch's friendship with Pope Benedict XVI that enabled the theological dialogue between the two sister churches to be rekindled in 2006 after an interruption of a decade. In 2014, Patriarch Bartholomew and Pope Francis confirmed their commitment to theological dialogue and common social witness during a joint apostolic pilgrimage to Jerusalem. The ecumenical patriarch has also forged close relations with other Christian leaders, such as the Archbishops of Canterbury. He has maintained dialogues with the Old Catholic Church, the World Alliance of Reformed Churches, and the World Reformed Council, and is presently reviving the dialogue with the pre-Chalcedonian churches, sometimes called the Ancient Oriental Churches. In all of this, the ecumenical patriarch's objective is to realize the words of St. Paul, who calls us to speak the truth in love. In our church, we refer to the Holy Mother as the Mother of Christ. Mary, the Mother of Christ, Christotokos, not Theotokos. Thank you.
John 1:1. In the beginning was the Logos, and the Logos was toward the divine, and the Logos was divine. This is the beginning of St. John's Gospel, and it so clearly parallels so much in the Hermetica. It is drawing upon the pagan tradition, the Greek philosophic tradition, and is clearly appealing to a pagan philosophic audience. Of course, Christians have very little understanding of this, and so they have very little understanding of the nature, the divine nature claimed for Jesus in this gospel. They'll say that Jesus is the Son of God, but they have very little understanding of what that means. This opening passage is profound and beautiful, and there are three distinct phases within it. In the beginning was the Logos, refers to the divine in the eternal realm. That is the beginning of all things. All things in time and space arise out of eternity, and so the transcendent state is indicated by this first part of John 1:1. The Logos was toward the divine indicates the imminent presence of the Logos as the cosmos and in the cosmos in the Christian tradition. There is a distinction in the Christian tradition. The Logos is in the world, but not of the world, is not merely the cosmos, but the divine life, the divine spark behind the cosmos through which everything comes to be. John is very clever here, because he does not wish to alienate any potential audience member, and that includes the Gnostics. The Gnostics believed that this whole creation was made by a demiurgic power, and if he were to simply say that the Logos created everything, and that the Logos was the cosmos, this would fly in the face of Gnosticism. And so, he says that the Logos was toward the divine. He indicates that Logos is in creation as a divine spark, as divine life, and that all things come about through the Logos. That is, nothing can be created without the Logos. He doesn't say, and he's careful not to say, that the Logos or that God created everything. That is the transcendent, the true divinity. But it is through the creative power of the Logos that all things are created, and this allows the Gnostics, if they wish, to believe in a demiurgic power. But John still acknowledges that the divine is behind all things, that nothing can be created without the Logos. But the Logos enters into creation. It is the urge within creation, within the universe, within the cosmos, within human beings, within matter, if you like, toward the divine, toward the realization of divine potential. Like a divine seed, the Logos unfolds an innate divinity, and that leads us to the third part of the saying. And the Logos was divine, or the Logos was a god, usually translated, and the Logos was God. It could easily be translated, and God was the Logos. But this third phase is esoterically understood to mean that as the divine potential unfolds in created beings, they, like God seeds, become God. Not the usual Christian teaching, but it's there, in the esoteric strand, in the depth of John's mysteries.